стадиото. Обратно сме в залата. След три мъчителни дни, които може би бяха едни от най-тежките дни, които съм имал. Здравословни. В момента е четвъртия. Горе-долу съм обратно в играта. Може би му трябва още един-два дена, съм на 100%. Нащо отгоре се разболях. Значи, здравословният проблем е отделно от това, че се разболях. С температура. И всичко стана в порядъка на някои дена. И днеска се почувствах по-окей, направих кардио и казах, че мога да направя тренировка. Така че днеска ще направим бутаща тренировка. И тази бутаща тренировка ще е малко по-различна, понеже ще няма да сте тотален отказ. Понеже съм боледол, не искам в момента да... Даже и още боледол, предполагам. И не искам да стресирам нервната система допълнително. Днес тренировка ще бъде в две повторения в резерва. Няма да стигам никъде до отказ, подбирам и упражнения и не тренирам до абсолютен отказ, но пак ще видим какво ще направим точно, нямам си на идея. Фристайлвам, тренирам ми се, чувствам се окей днеска, плюс съм с приворкаута и влизам в залата. Малко въглехидрати, есенциални аминокиселини, креатин, нормалните неща. Почвам с бутащо за горна част. Аз като имате големи гърди, горни. Трени само горни гърди. Флат бенч не ви е нужен. Ако си уничтожавате горните гърди, ще имате гърди. Ако не, няма да имате гърди. Тъй, че винаги ги приоритизирам. Решил съм да не започнем с флайс, ще направим бутъчно. И после ще минам към някои изпомпващи. Както винаги, загряване на ротаторите, понеже който ма знае, има много силни преси. Всичките раменни преси, всичките преси за гърди, има много сила. И се казвате откъде е така. Нямам най-големите гърди, не съм толкова генично надарен с гърдите. По-плоски ми стоят, но къде е толкова сила? От ротаторите. Ротаторите са много силни, раменете са много силни. Гърдите са, да, правим гърди, натоварям и предно рамо, съответно. А предното рамо е пак свързано с ротатора. Примерно при преси, при шолдър преси, с дъмбели, аз рано работя предното рамо при сбутването, обаче ротатора, задното рамо, държат много. Тъй, че затова имам силни преси и затова ротаторите са им постоянно възпалени, постоянно са, трябва да са минават масажи. И в момента даже усещам десния ми ротатор, просто е... Така става, че не мога дори да се направя да се завъртя ръката по-назад. Е, това е позицията. Повечето и не мога. Да всяка седмица при страхова на масаж, да ми ги минават, да ги отварят. Понеже съм много стив. Служим на десетка от горе. Добре, в момента ще направим първа работна серия, 120, и няма стигам до отказ. Държим две повторения при тоя ми отказ, аз ще се усетя. Както казах, днес е по-лежерна тренировка, съответно почнем да направя един баков, малко повече повторения, около 15 бройки, на тия предполагам ще фана и на тия му фана 15, ама take it slowly. Още едно упражнение за горна част. Та машина горе-долу се усеща добре. Мога да фанете тясно. Тук може да фанете горе тук.
И аз всекаш час не усещаме най-дя по-добре. Ще направим колко? Две работни, около 12-15 бройки, без отказ. И минавам към едно флайсово движение. След това ще направим, може би, ни кофички, малко средно рамо и едно упражнение за трицепс. Това ще е пълно за днес. Да, точно две повторения бяха това. Точно две повторения бяха това. What are you doing? What are you doing? Me? Just hanging around. Можеше... На коса... На коса бях да я изцедам, а викам не. За кото сети, аз ми сложа е така. Ония мим. Трето упражнение, минаваме към флайс. Мога да правим с кабеля, ама кабели са седите, тук е по-добре в момента. Като цяло ще направя 3 серии, репрени ще държа 12-15, без отказ, само помп. После минаваме едно упражнение само за долна част. В момента тук таргетирам средната част на гърдите, на среден флайс. Остава само долна част на гърдите, която ще таргетираме с ковчики. И вече съответно много малко средно рамо, около 3-4 серии, пак high reps. Може едно упражнение бицепс да вкараме така, едно трицепс на бицепс да има, защото ръце, всеки му трябва ръце. Не стигам до отказ. Трябва да сдържам се така. От обичам тренам до отказ, ама се знам, че ме на бариера сложена и трябва да внимавам. Но... Кофтички са заети. Ще направим кофтички след малко пък. Малко ще направим трицепс. Без това ще правя само едно упражнение с трицепс, ще го направя него. И пощутим кофтички. И средно рамо, едно упражнение бицепс. Дан. До сега сме 30 минути в тренировка. Нищо лудо, съвсем нормално. Пак се изпитих малко. Ами нормално е, сега не съм фърлял води някой ден. Сега ще фърля всички води. Ама важното е, че съм добре и малко лицето ми се оправи, защото беше подпухнал последните дни доста. Сега че се нормализира. Малко повена в плана и сега го измислих докато идва туалетна. Няма да правя още едно упражнение за гърди. Три упражнения направих. Ще направя само едно за рамо, може би две за трицепс и едно за бицепс. Причината е следната, защото утре по план трябва да тренирам гръб. И след това имам крака, та може би ще направя още един бутащ ден, преди да завърши седмицата. И ако ще има още един бутащ ден, ще разпределя просто обема между двата дни, вместо в момента да се изфорсирам с толкова много. Така че да, те е по-добре. Напомпани съм игрите, чувствам се окей, тъй че в момента ще направим още една серия тук на за трицепс. След това ще мина едно упражнение за средно рамо и оттам едно трицепс, едно бицепс сме готови. Даже мога да направя супер серия. Ще го правя с нарака. Принципно с нарака го усещам повече, как съм обяснявал едностранните движения за рамо, за ръце.
по принцип ги усещам повече. Имам, задавали са ми въпрос, защо не тренирам трапец, защото аз трапец изобщо не тренирам. Сега, когато стоя особено на стероиди, много от стероидните рецептори се намира в трапеца. И когато, всъщност по начин, който му познае да някой на стероиди, е колко му разви трапеца и рамената, понеже там са повече стероидните рецептори, се намират там. Когато аз тренирах трапеца преди, винаги ми се прещипваше един нерв, който тръгва надолу по гърба. И от тогава казах, няма да тренирам трапец. И трапеца ми се е развил по този начин, благодарение само на три неща. Трениране на гръб, дърпащи движения, таргетиране на горната част на гърба, яйц стайл, гребане, средно рамо, повдигане с дембел за средно рамо. При това движение нямате само активация само на средно рамо, но имате активация и на трапец. И раменни преси. При раменните преси имате много яка активация на трапец също. Така че тези трите, като ги правя, са достатъчни да ми развият трапеца. И изобщо не съм тренирал трапец от 18 годишен, 6 години. От 6 години съм тренирал трапец. Миналата година много леко го бях сложил. Няма смисъл. Развитие. И се развива по този начин. Не е нещо, което трябва да го имате задължително. Но ще моят трапец се вари и врата ми е много голям. Генетично фамилията ми всички са едри. Баща ми е едър. Чичо ми всички са едри. Всички са като бичета. На 1,73-4 са по 100 кг, 100+. Няма лобав и общо взето и може би това играе роля при мен. Ще го направя сега едностранно. Пак имам адски много сила на това упражнение, няма стигам до отказ. Фана може би около максимум 25 кг, защото принцип стигам до 40 за осмица, което е лудо. Но да, така ми се развива трапеца. Това са 22,5 и просто са много леки в момента. 15 повторения, имам още 15 фрезер. Мога ги репвам до утре. Не ги правя супер бавни, супер контролирани, такива смисъл. Имам контрол на движението, не е лашкане, усещам го перфектно как ми би средното рамо, но просто ми е леко. И как съм обяснявал, аз нямам толкова ширина в раменете, не съм широк, тесен съм в рамената, но силата ми адски много. И са големи, но просто не са широки. Има разлика от ширина и големина. Какво ще фаним? Днеска трябва да е леко. Но 25 бяха не са много леки. Взема 30, повече от 30 няма да вземам. Да, взема 30. Ще направя 12-15, без отказ. Да, идеално. 12 на брой, на ръка. По дух са леко. В момента даже не мога ви кажа колко седмици преди състезания съм. Защото те неща станаха, малко ме забавиха и ме дръпнаха назад. И не знам с колко ме дръпнаха. Ще разбера следващата седмица, може би. Дали ще излизам след 5 седмици на сцена и дали ще бъде след 8. Това е за сега, което мога да кажа. Ще видим. Ще направя с две серии. Ще фана по-леко. Той беше тежкото. Сега ще фана 25 и после ще фана 20 и те ще завърша с рамото. И минавам и към трицепси, бицепси, тренировката стане около 1 час и 10 минути. Перфектно. Хем ми се дигна пулса, хем ни е супер. Няма отказ никъде. Доста добре се чувствам. Доста. Просто 2-3 серии, 15-20 бройки. Малко да влезе кръв, няма да го убиеме. И след това упражнение, едно упражнение за бицепс, ще намеря някоя машина в залата. Ще направя една машина и ще му кажа, че е раб за днеска. 50 минути сме тук. Се чувствам много добре. Много се радвам, че бързо успях да рекаверна от това фейс, който бях, защото сега да я говоря за него, това точно става. Какъв проблема? Не харесвам да говоря за тези неща. Харесвам да говоря за тези неща, когато ги премина, когато всичко свърши. Но в случая това ще е чак след Олимпия. Тъй, че какво е станало сега, ще разберете след 3-4 месеца. Защото не търся на никой съжаленията и така нататък. Да, само че го правя едностранно, защото просто не го усещам. Усещам го, ама какво ми харесва да ги правя едностранно. И това ще е упражнението Скотово. Фен съм на Скотовото. Само Скотово използвам за интересни истината. Последната година. Ръцете ми бяха силна мускулна група, но последните две години ми станаха по-така силна и доста пораснаха. Само заради Скотово. Много Скотови. Другото нещо. Също правя само две упражнения за бицепс. Скотово сгъване и хамър. Чуково. Това е. Някой път правя с кабел, едностранно. И това е. Но Скотовото наистина е гейм чейнджер, понеже имаш много хубава изолация. И гледам да го имам всяка тренировка за бицепс.
Та, това беше тренировката за днеска. Много бърза, просто е лесна тренировка. Този клип най-вероятно ще бъде качен следващите дни, следващите 2 дена. И съответно ще има няколко дена без клип, около 4-5 дена без клипове. Но след това продължаваме към редовното качване, понеже аз за малко ще съм извън града. Валката няма да е в града също, така че няма да снимаме, но след това се продължава редовното качване. Днеска, както обясних, търсихме, нека го наречем това, е как трябва да тренирате след като сте боледували или като боледувате. След като сте боледували. Първи ден, след като оздравеете, трябва тренировката ви да изглежда по подобен начин. Да не стигате до абсолютен отказ, да не давате максимално стрес на нервната система, малко да оставите да спочине нервната система, като не предизвикате точно този стрес от тоталния отказ. Тренирайте в някои повторения в резерва, пак се изпотете, пак нали, леко интензивно, но не стигайте до абсолютни граници. Съответно, те ще рекаверните както трябва и ще може да се върнете по окей. Аз в момента се чувствам много добре, на помпик съм много хубаво, както не бях тренирал от 3 дена някъде. Днеска си направих и кардиото вече, защото нямах и кардио, сега вече и кардио ми се добави и днеска е тренировка и се чувствам добре. Само с по 2 работни серии за бицепс се напомпах перфектно, някои работни серии за трицепс целя, се напомпих и изпълних както трябва. И да, това е хора, благодаря за гледането, също така, ако имате някакви идеи, какво искате да видите в този канал, какво искате да ви покажем, нека ги чуем долу в коментарите и ще направим това с Валката, на всичко възможно да предоставим това, което се иска на вас. След интересни месеци, благодаря за подкрепата, благодаря, че гледате клипове и ще се видим съвсем скоро. Peace!